Здравейте, дами и господа! Това е интервю с Алвин от Алвин и Катеричоците. Днес сме с Ангел, Пейдж Ол, майка ви, Аутизмико и Алвин. Алвин, мисля, че много фенове имат този въпрос. Защо започна да пееш? Защото един път, когато баща ни Дейвид, той все още не ни беше баща, ни искахме да влезем в къщата. Но той просто не ни пусна и ние бяхме на дъжда. Беше ни студено и решихме да изпълним една песен, за да напусне вътре. Но се оказа, че ние имаме перфектни гласове и по този начин направихме много пари, също така и тате! Уау, Алвин, това е много лудо. Да. Добре, втори въпрос от феновете. Колко ти е body fat процента? Моя body fat процент го бях проверил преди една година, когато не бях все още толкова дебел. Body fat percentage ми беше 7%. Добре, Алвин. Сега идва трети въпрос. Току-що... Може ли да го питам аз? Може ли да го питам аз? Не, изчезвай. Колко си Мютнат голям? си. Не му отговаря. Мютнате. Феновете не го чуват. Трети въпрос. Алвин, също много фенове искат да знаят какви са отношенията с братята ти и баща ти Дейв. Отношението с братята ми е доста добре, защото ние много лудуваме с тях. С тях започнах това приключение и аз без тях не мога. Само че се влюбих в Джанет и вече не ме интересува за тях. Алвин, това беше много заплашително. Да не би да си направил нещо на братата си. Не, просто има един, който Алвин, много силно плачеш и нещо микрофона. Алвин, чувам шептене. сложи малката пишка в нея. Уау, Алвин, съжалявам. Това сега ще ме дам Дейв да ви каже нещо. Какво е това? Така, иска да кажа само на този човек, Пейчил. Ако го види още един път, този път аз ще направя същото с него. Да се запомни. Уау. Връщам ви, Алвин. Какво ви каза, татко? Алвин, не мисля, че трябва да знаеш какво е казал. Предай на баща ти, че аз ще предам това, което той каза на Пейчо. Добре. Сега ще му кажа. Тате! Този приятел каза, че ще предаде. Добре, Алвин. Кажи му много поздрави. Добре, Алвин. Имаме още един много важен въпрос. Това най-вероятно ще е последния. Феновете също искат да знаят какъв е нетворта на Алвин, Саймън, Теодор и може би на баща ви Дейв, но ние знаем, че е малко беден. Моя нетворт е 4 милиона и 500. Защото все пак аз съм една звезда. На Теодор е 4 милиона. Защото много момичета му харесват тъмбачето и си играт с него. Добре. А на Саймън е 4 милиона и 100, защото го мислят за много умен. Уау, а на баща ви Дейв? На баща ми Дейв, ние му дихнахме нетворта, защото все пак той с нас се издигнал. Точно И така. нетворта му стана 4 милиона и 300. Уау. Това е много интересна информация. Благодаря за днескашните неща, които вие казахте и баща ви Дейв.
Нищо. Еми, това беше от интервюто. Надявам се да се видим още веднъж. И чао от нас. Чао. Довиждане, Алвин. Така.